Здравейте! Събрали сме се тук в този хубав хотел в сърцето на Родопа планина, за да представим възможностите за културен туризъм в Родопите пред нашите италиански приятели. За сега искам да ви представя всички участници, които ще участват в това събитие, какво могат да разкажат, какво могат да кажат. Моля да се представите. Здравейте, казвам се Мария Манолова Дерменджиева и съм собственик на хотела. Имате ли много гости в хотела и какво най-много им харесва на тях тук? Да, гордеем се, че имаме доста гости. Ами най-много им харесва минералната вода и вкусната домашна храна, която предлагаме. Супер! Аз съм възхитен и от интериора, и от стаите, но ще има време да ги погледнем. А вие? Казвам се Анна Костова и съм маркетинг менеджер на хотела. Браво, много добре. Вие каните гостите, така че очакваме от вас едно голямо заповядайте. Заповядайте и добре дошли. Здравейте, а вие? Здравейте, казвам се Петя Георгиева и представям СПА центъра. Също така извършвам козметични и терапевтични процедури. Супер, много благодаря. Ще ни разкажете за това, много интересно. Вие с какво се занимавате в хотела? Здравейте, аз съм Таня Дидрова и съм администратор в хотела. Браво, много добре. Вие сте на първия фронт в работата с клиентите. Тук нашата приятелка ще се представи. Здравейте, казвам се Рени Бакърджиева. Две специалности имам. Дигитален маршрутизатор за Западни Родопи и експерт културен туризъм. Браво, много добре. Ще се радваме да разкажеш по-подробно. Добър ден на всички. Казвам се Белгин Асанов. Повече от 20 години се занимавам с популяризиране на културния туризъм в Западните Родопи. По-точно в общините Девин, Борино, Доспат. Мисля, че има какво да покажем на нашите италиански приятели и в културно, и в кулинарно отношение, и в исторически план имаме обекти, които представляват интерес. И в поддръжката и реставрацията на културно-историческите паметници. И с така да се занимавам повече от 15 години, така че и можем да се похвалим с тези. Браво, много добре. Сериозен екип сме създали. Добре сте ни заварили. Това е традиция, предполагам, и по този начин се посрещат гостите с пита и домашна ракийка, казва колежката. Добре. Вече сме в пълна готовност да ви представим възможностите за културен туризъм и естествено културният туризъм и всички културни занимания започват от кулинарията, което е много мощно занимание в културата, занаят, професия, хоби за някой. И затова е тук на тази трапеза, разговор около трапезата се казва нашето събитие, посветено на културния туризъм. Започваме от кулинарията. Имаме честта на масата да присъства шеф-готвача, който е приготвил едни страхотни чудесии. Направо те са супер импозантни. Ако дигна капака и да ви покажа вътре какво има, но това го запазваме в тайна за сега, тя ще ни разкаже по-подробно какви са тези ястия, традиционни ли са за местния край, по кое време се сервират, въобще всичко свързано и най-вече как е тяхното приготовление. А пък нашата колежка Ани ще дегустира и ще ви каже какви са отзивите на потребителите.